Човечка грешка, потпомогната со лоши временски услови и нејасна и несоодветна патна сигнализација се засега најверојатните причини за страотната автобуска несреќа во Бугарија. Ова се првичните констатации на бугарското јавно обвинителство изнесени на денешната пресконференција. За момента водеща версија и основна сякаш се очертава тази за човешка грешка. Тук е момента да посоча нещо друго. Тоест версията за лоша пътна маркировка, лоша сигнализация, лоша организация на пътното движение. Всъщност категоричното ни мнение и към момента, както и на автоекспертите, е, че към момента организацията на движение в посоченият участък е зле организирана. Тази мантинела, първоначално на която се е нанизал буквално автобуса, тя не само не е полезна, тя е опасна за движението и всъщност тя е способствала за настъпване на инцидент. Реконструкцијата на настанот која ја направи бугарски обвинител Борислав Сарафов покажува дека автобусот од досега неутврдени причини свртел кон десно и удрил директно во банкината. Има спирачно пространство, водачът е реагирал. Пространство следи по-точно, повтарям въпрос. Водачът е реагирал преди удара с мантинелата, явно е възприел в последния момент и от показанията на свидетелите се установява, че той се отклонил в дясно незнайно защо и се е нанизал в тази мантинела. Дали е заблуда от пътната обстановка, било е тъмно, ранява лек дъжд, дали е поради някаква друга причина. Самото влечење на металната ограда под автобусот предизвикала големи искри кои предизвикале палење на нафтата и маслото во автобусот. Огнот кој избувнал во предниот дел не им дал шанса на патниците да побараат излез од предната врата, па сите поитале кон задната, но таа била заглавена од оградата на патот. Починале од задушување. Аутопсиите показват, че всички пострадали са загинали основно от задушаване вследствие избухналия пожар, а не от травми при катастрофата или от разкъсвания при взрив. Защото, без да навлизам в кой знае какви подробности, в дихателните пътища са намерени сажди, което означава, че са вдишали и са били живи към момента на пожара. Бугарските истражители категорично ги демантираа информациите дека причина за катастрофата е шверц на нафта или петарди. Траги од такво нешто форензичките анализи во автобусот не пронашле, а отфрлена е предпоставката за можен терористички напад. Она што денес предизвика збунетост е информацијата дека бројот на жртви е 44, а од автобусот се спасиле 8 патници. Сепак во болница се само 7. Според списокот, во моментов на несреќата внатре биле 52. Една од предпоставките дека 8-миот патник по паузата се преместил во друг автобус.